Ако някой тръгне да говори, спирам. Мога да обяснявам до утре. Добре. Това, което виждате на маса, трябва да се изяде всичко. Семките трябва да ги изчоплите, млякото трябва да го изядете. Единственото, което може да остане е костилките от сливите и обелката от банана. И обелката от... и смисъл и семките от ябълка. Всичко друго трябва да се изяде. И мога да преглъщате от време на време с водичка. Отгоре, от който изядете по без кафа останала, печели. Първи. Всички трябва да ядат. Почваме ли? Всички трябва да ядат, почвате едновременно. Не пипай! Никой не е казал. Наказателни точки ще има, който пипа. Добре. Факт, има ли нещо не е ясно? Трябва всичко да се изяде. Да. Джанките. Има въпрос, има джанки. Джанките и всичко. Семките да ги ядем или да ги пели? Ама може да не ги чопнем. Я тихо! Семките ги чоплите и не хвърляте на земята. А може да не ги чопнете? Чоплите ги и върху масата слагате. Чоплите и обелките върху масата. Започвате на 3 от Значи, една игра не може да почне без обяснение. Наясно ли сте с това? Да. Започвате на 3. Печеля този, който пръв си е изял всичко на масата. Аре, оранжевите му подари. Разбрахте ли какво не може да оставите? Да. Силките и банана. Лимона да се изяде до край. Добре. Митле, нали? Като кажа стар се разпреснете малко по-встрани. Там ще тиеш. 3, 2, 1! Гадно зло. Какво намери? Да си бъцнеме с чили! Усещам как има нещо люти. Гътайте и вода! Сериозно? Сериозно? Мъкни се пъти, бе! Айде! Айде на мъкничето там преснички и преснички! Това е вкусно! Нищо не прави. Яще много е вкусно! Това е най-отвратителното! Някой с това с много сол да вземе. Вайд, мама! Психиатър! И да се помолите в църква! Мони! Не може някой да се... Мони, какво ядеш така? Дай го забрат! Много яко ще се молите в църква да ви простят греховете. Хапвай! Хапвай, всичко е пресно! Давай! Аз ям лоса, да помогна. Тук има едно страхотно нещичко, кой ще го изкапва? Дай тази баничка лимона наведнъж, жмуц. Така, вкарай малко баничка да може. Вкарай баничката да може да улекне. Много кисело. Е много гадно. Емо ще го изяде накрая. Дай, баничка, жмуц. Добре ли се чувствате, участници? Дали е вкусно? Кажете, вкусно ли е? Много! Страхотно! Вие какво ще кажете за вкусното кексче? Добре, добро мнение по въпроса. Харесва ли ви кухнята, специално приготвена за вас? Мама,
Харесва ли ви? Някой да го лепне този кекс. Пиленца, всичко трябва да хапнете. Да изядете, да улижете чинията. Много ли? Да, доста. Бебе, какво ще кажеш по въпроса? Хвърляй през оградата. Трябва да белим семките. А? Не ме гледай така. Отвратително е! Абсолютно всяка една. Тези семки трябва да бъдат обелени. Никакъв буклук не трябва да попада на земята. Хайде, пиленца, и семките белете, и нищо не оставяйте. Какво мислите за това предизвикателство? Да ни мразят вече ужасно. Най-вероятно да. Ало! Всичко хапнете и семките изядете. Не! Обелени! -1. Обелени казахме специално. Вкусно ли ви е? Кисело ли ви е? Сладко ли ви е? Може би горчиво? Сладко ми е направо. Добре. Да, банята ме гледа ужасно. Имате останала Хайде, Веси, знам, че можеш. Момчета, трябва ли точка? Трябва да обелите всяка една семка и нито един буклук да не пада на земята. Абе, как назовата кекса лук, бе? Отборна игра. Как ще го делим това? Не можем да го разделим. Обедейно! Няма с тебе! Цялото кекс ще изядете и нищо не оставете. Как ще го изядем? Това го делим. Наведнъж го лапай. Хайде. Наведнъж, давай, братле. Айде, братле. Братле, давай. Да, не съм! Че ще го върне. Лапай, наведнъж. Пиво, давай, там ще избича. Добре си. Няма да покахонта сдавай. Аре, господи! Помощ! Как се справя този отбор? Дай Димитър да го питаме. Какво мислите по въпроса? Вкусно ли е ласабито или кексчето с чесъна? Мисля, че този момент няма никой да отговори. Всеки е много заед с яденето и борбата е ожесточена. Кой отбор ще се справи най-добре? Ние, разбира се. Звездите. Дали звездите отново ще са обявени с една точка или... Някой друг път. Аз спокойно. От вас двамата някой трябва да го излезвете. Как сте? Как беше ласабито? Господи, помощ, господи! Добре, това беше достатъчен коментар по случая. Тук какво се случва? Семките как върви? И лимонче остана. Някой да яде, всеки яде по това, защото аз повърнах. Не съм много това. Добре, не сте много напред с семките, но няма проблем. Аз говоря само в лимон. Какво ще коментирате вие? Какво смятате за това предизвикателство? Най-добрата игра в цялата ми кариера. Мислите ли, че ще ви намразят и ще ви го върнат тъпкано? Да, не знам. Добре. Мисля си, че лидера най-много ще го отнесе. Мисля, че ще се покъпи. Добре, съгласен съм. Продължаваме нататък. Тук борбата е ожесточена. Какво се случва тук? Усещам, че някой е си изсипвал къри. Усещам, че ще се изближи. Айде, давай. Ти ще го изближиш. Не пускайте жупките по земята. Ще ги биеме, давайте. Сега сте първи. Давай. Гората на лимона. Аз започна, не мога да довършим. Не. Ще успеем. Аз си взел с лосеби, аре моля ти. Все още стъкленицата е пълна с семки. Макдоналдс трябва да се изяде. Ето един Макдоналдс, който трябва да бъде погълнат. Дали ще бъде? Беше оставен. Погълнаха го. Ужас, направо не мога да повярвам. Как се справяте с семките? Добре ли? Много добре. Браво. Много добре. Бебе, ще коментирате ли в този момент или не? Бебето е впечатлено. Вашето мълчание ме озадачава. Една баничка с васаби. Айде баничката. Ябълката трябва да се. Да почне да пие вода.